Здравейте, прекрасни жени, богини! Аз съм Пламена Христова, вашия личен женски треньор. Тук съм, за да ви помогна да трансформираме всички блокажи, всички страхове и травми, които ни пречат да постигнем това, което искаме, да постигнем състоянието на щастие, което е наше изначално право, да постигнем любовта и благоденствието, които сме родени с това право, да имаме, да получаваме, да излучваме любов и да имаме щастлива връзка, здраве и благоденствие. Всичко това е в нас и ние трябва да просто да открием какво блокира този поток, за да тече и за да живеем живота на мечтите си. И сега ще направим кратка практика. Затвори очи. Представи си как светлина изпълва сърцето ти. Тюркоазено-зелена светлина, като тюркоазените вълни на морето. Дишай дълбоко и издишай. И усети как топлина, спокойствие и радост изпълва цялото ти същество. Представи си как любовта влиза в живота ти, лека, естествена, без усилие. Любовта иде, любовта иде, любовта иде. Защото любовта идва, когато спреш да я гониш, а започнеш да бъдеш себе си. И започнеш я намериш вътре в себе си. Дишай още веднъж и издишай. Върни се тук и сега. Ако това ти резонира и искаш да работиш дълбоко в себе си и да откриеш този ресурс, да откриеш този източник в теб, източника на любовта и извора на безгранична енергия за теб, свържи се с мен за 30-минутна безплатна консултация. Благодаря ти.